Я? Какво да купя? Я не купувам. What? Момчета, Виждам с това. момчета намериха амунициите. О, Тук някой има ще стреля. хандгана, кой има пистолет? И Тук ечицам има така. пистолет. Кой ще Револвните с пистолета. Всеки ли Аз има, бе? взем... Аз нямам. Да, Да. бе. Какво? Ма Аз вземи си защо? го от масата на тук, бе, Ей, идиот. тук не. Да, пистолета на масата, пък амунициите са така в чигана. Топ, я взех. Какво? Не, той вече ги е взел, бе, Иване, не мога. Коци има някаква бележка. 14:35 PS, the hour can get stuck. Мато суп. Оф, да, тук Мейте имаше го един се, бе. пъзъл с часовника. Трябва да Какви са тия намерим... дропчета, бе, брат? Е, Какви този са тия часовник. органи? Ама не мога да направя. О, момчета, вкарах с едната монета. Някой друг, ама патрони сега има ли пак или? Аз къде нямам си? патрони. И аз. О, не! Тук намерих. Добре, имам патрони, имам Айде да патрони. става много страшно. Кой има? Нищо няма, коце. Къде ще го застреляме, ко? Не си оставих, че ма сам. Танкер, ела. Къде си? Взех Айде. пакет на нощ. Брат, аз на мен ми трябват няколко патрончета. Да ги Взех пакет на застрелям. нощ. Момчета, на Аз имам къде тръгнем? патрон, аз имам патрон. Къде е то нож? Къде е то нож? Някой друг има ли стотинки? Някой друг има ли стотинки? Аз Не. се случавам малко. Брат, вземи и си вземи патрони от това. Къде сте От виник стотинки, машината. момчета? Аз имах една стотинка и я вкарах в медник машината, още една и някой може да купи патрони. Така се той макет на нощ, не мога да това. Къде е това макетно нож, че коце? Е, тук на масата е. Той Къде вече е го взел, масата? той вече го взел. Аз го взех, да. Ама той е само едно ли, аз мисля, че са като пистолетите. Това буквално е като Resident Evil, брат. Да, и аз точно ще ти кажа, нали. Той днес не е А, като да. резултат. Какво трябва да правим? Трябва да намерим някаква стрелка на часовник, ма не знам къде е. Дайте я търсим. Това е картина на трудно. First. Аз съм голям тапак обаче. Що? В тебе? А? В тебе? Кое? Има стотинка. Намерих. Тук. The hour hand gets stuck at 10. Какво е това? Да, това го... И аз намерих стотинка тъкмо. Карай в бейник машината и си вземи патрони или ги дай на някой друг, не на тебе. Аз имам една стотинка да си купя на зимист. Купи си, Иване, дайте на Иван да купи. Тук има някакъв съдък с две ключалки. Някой купи ли нещо? Иво, купи си нещо и Виж сега ще това, си бе, купя патрони. май той трябва да отключим. Ето ги как вкарват беше стотинки, това? бе, идиот. А, Брат, че И какво трябва да взема? Ако искаш, Какво? вземи хил. как? Избираш от машината. Енга немо. Енга немо е... Енга Сега да немо е отивам да си 200 трябва да стотинки. ям. Еми, Танкер, брат, аз го направих това, ама нищо не стана. Взе го, бе. Не На може. мен закон не ми дава. Защото вкарай стотинката, или се вкарам. Къде да я вкарам? Цъкаме. Ей тук. Мале. И сега си купи патрони от твоето хенка. Така. Аха, ясно. Аз съм просто бълнявач. Не, ако остане, ако да стрелям просто. Ако става, ако учим нагоре. Аз искам да стрелям прасето малко. Момчета, знаете ли, че може тази стрелка да е горе, Коя стрелка? на часовника, която трябва да намерим. Там коя ела да целим прасето е. Няма го убийш, не знаете. Нищо не му бие. Я дали може да Не си хиба патроните за глупости, Иване. Иване, затвори ли вратата? Не, той не може да влиза. Много е дебело. Изхъби ли си патрон, брат? Един, аз имам 4. Аз имам 5. Тук има Аз една имам 15. Не са, бе. Да. Аз имам 30 стотинки, значи. Добре, сега какво трябва да правим? Аз не разбрах. Да търсим една стрелка на часовник. Ти къде е тази стрелка? Косто вече не знае, бе. Търци В да... какъв случай? Значи, 14:35 PS the hour can get stuck. Значи, 14:35. Кой ще- Уши ядеш. Куци, знаеш ли къде трябва да е тази стрелка? Бе, изхъбих си един патрон. Коце, брат, какво е това, бе, брат? Краставица? Чакай, Банан. какво е това, бе, маня? Банан. Брат, защо ще... Коце, Коце, това го... Няма да- Коце, това го качвам, това го качвам, коце. Добре.
Ма коце, не знаеш ли къде е тази стрелка, бе? Абе, брат, да я знам. Брат, нали си го играл вече? Не помня, той Мартин я намери. Извикай го и го питай къде е. Те, Момчета, тук имаш още амуниция, аз вече имам 20 патрона. Къде, бе, брат? Стой малко и за нас. Брат, без ескалики си. Аз имам Къде? 15. Трябва да намерим часовник с 10 или какво? Не, трябва да намерим стрелка. Брат, много сте про. Тук, само стейкам малко хенч. Стрелка трябва да намерим, брат, стрелка. Не сте. Това е. Какво се чета не е горе? Къде? Добре. Не се съмнявам, той някъде да е там. Иво, я ела пред мен и така. Някой Абе, да... няма да го питаме, той сякаш Ела. ще знае. Брат, много да Ела е тук, застани е така, виж. Сега. Ето има кетно нож, според мен ще е за нещо, обаче... Да, Чакай, брат, стой. коце, и тук има матрак, ела да го скъсаш с нощчето, идиот. Къде има трака? Отиди... Коце, Иво сложихте на тъмнел, сега ще сложат, къде ще ставам стримърчко. Ютубър. Тук има трака. Кой се е това? Не, нямам. С нощчето, държиш ли нощчето? Ами, той не ми дава изобщо на опция. Чакай, ще го сложа от Джейна дава. Аз късаш. Какво се скъсай точно от тракла? Не мога да го скъса, не мога. Я започва да скъсаш дивана или нещо? Не, то дивана няма. Аз съм просто да си изчи. Я пици нещо. Ала Аз бала. тук всичко го глеждам, дали ще ми даде да прави интеракция. Намерих First Aid, приятели. И аз имам такова. Намерих си първата стрелка ли бе? Не, Тя си беше тая тук. First Aid. Чак. Просто дивана. И то диван пред тебе, и тук нещо. Не мога да интеракция. Чакай, ще отида горе за малко да ви пуста. То парсето май вече. Иво, виж, и тук има Там е. Музика има, Там е, виж. Не, виж. брат, не дей, вземеш да Стиви видиш. Рей Ван Ган, Golden Отивам горе. Stand. The Weather. То къде другаде? Тук имаше една заключена врата. Тук той е с китарка, бе, той знае какво е. А тя още е заключена. Мега дечето. Я да го убия, бе. Не можеш. Как ще не може, бе? Те сега ще го гръбна. Аз го Те застреля. пробваха. Сега ще. Аз пак хотям да го гърна. Ако умреш, дали ще загубиш пистолета и всичко. Абе, танкер, къде отиди, бе? Не го губиш, Иво, не го губиш. Би го. Ще умре, казвам ти. Брат, Само ти скъбим патроните, брат. аз Няма, нямам не си къби, патрони. гарантирам, че ще умре, казвам ти. Ето умря. Не съм, бе. Я да го Аз нямам закъде. повече патрони. Нямам още. Аз ти казвам, аз помня, че го бяхме убили. Я. Добре, сега мога да експлорваме. Къде е, бе, брат? Сливай трасето, Виж го. да го бутнем в светлината и го снимай за тъмнел. Да, бе. Да. Аз снимах Иво за тъмнел, виж Ама Дженерал. давай прасето е Искам Иво да застане с хамстера и Това е е така. просто служи двете снимки. Не, да, Иво да се прицелва към хамстера Оце. и снимай него. Оце, ела до вратата за мазето. Има Иво. един картон, мисля, че може да го Иво, следиш. ела тук. Чакайте. Коце, ела тук. Да стане сад колко готино видео, да стане направо бам. Коце, ето го. Кое, бе? Не мога. Добре, Иво, ела. Пробва, бе. Иво, ела набързо. Коце. Ама не, той даде Ела, стотинка. мени от там, Иво, от там Не, и бе. ела от другата страна, отдясно. Не, тук да е. Чакай, ще отида да търся Я се прицели към това. Прицели се към главата му, Към главата му. Сега ще снимам за тъмнел. Тук като се прицели надолу не става. Айде, бе, Иво, гледай надолу. Той не може, Гледам. не може при нас не става тъй. Ма Иване, не да се прицелва, защото се вижда точката. Само го снимай. Да, Иво, я се прицели. Виж какво слагам за тъмнел, бе, човек, това е много забавно. Намери го. Я. Верно, Къде е? кашон беше. Айде, ходим. Тук също има един кашон. Аз Малко вече не става. намерих. Чакайте сега, ще го сложа. Коце, умен съм, бе, брат. Момент се. Слагам го. Сега представяш ли си, докато правихме тъмнела, преди да се съживи? Няма. Оле, аз ако ще го качвам това, буквално ще спирам да рекордвам и веднага пак ще пускам някакъв чао, нищо. Защото... Коце, сега какво ще правиш? Много Да, бе. е. Не знам. Да оставим ли Иван да го направи за видеото? Аз за 10 часа Да, аз казах да го 10 направя за часа, видеото. Направи го паза, виж. Чакай, Ма, Найджер.
На Нали 5 се часа, пише? на 10 часа, на 10 часа, Не. на 10 Значи виж часа. сега, стрелката като покаже часа, т.е. по-късата, се стъква на 10 часа и ние знаеш колко трябва да го направим? Че сега ще кажа. Трябва да направим 14:35. Трябва да 14:35 направим, вече. т.е. 2:35 на обяд, но то няма значение, просто трябва да е 2:35. 2:35, да. Ей така. 2.35. Чакай, бе, Иване. Чакай, бе. Защо точно 10 аз? и 15. Иване, Чакай. виж, късата стрелка трябва да е към 2 и дългата трябва да е към 35, т.е. към 7, реално. Е така. Мета спира да се мърда, така прави. Еми да, тя се стъква в 10 часа. Т.е. трябва да се върнеш към 10 часа, за да я настъкнеш. Ето. Цъпка трябва да направиш така. 7. Ага, чакай сега е така. И сега е така. Още едно трябва, момчета. Да. Оп. Ето. Абе, аз съм силно О, момче, бе. Иване. Ама аз съм силно момче, бе. Нали завърших? Добре. Нали завърших? По Я химия. никой има? Убуху. Я ми го дайте аз. Какво Къде? направи? Какво взе? Ключ. Сега дайте сега тук за YouTube, за хората да стримна с един вилър съм. Къде да отворя? Да. Ами, не А, знам, май оная е заключената стая, оная е заключената стая. няма да е тя. Тук ще е. Тук има много заключена стая. Няма да е тая. Не, няма да е Не, тая. той. Тук е тая ще е.